Днес ви показвам моят вариант за телешко варено. Трябва ни 500 грама телешко за готвене, като може и джолан да използвате. Моите пропорции са такива: за 2 човека, за около 2 ястия. След това доливаме около 3 литра вода на нашето месо, като аз го нарязах на по-едри купчета. Доливаме самата вода, след това около 30 минутки започваме да махаме болтъка, който се образува. Премахваме го и са ни нужни обелките на нашите зеленчуци, като аз използвах дафинов лист, пипер, морков и целина. След това започваме с направата на нашите зеленчуци, като аз използвах няколко картофа, един морков, лук и целина. Така аз съм ги нарязала на ситно, след което започваме на един тиган да ги задушаваме. Аз използвах и капак и много малко мазнина. През това време нашето месо с обелките образуват един уникален бульон, който аз държах на котлона за около час и половина, 2, докато месото стане готово. Виждате и готовите ни задушени зеленчуци. След това отцеждам бульона, добавям месото, нашите зеленчуци в една друга тенджера, добавям също бульона и гарнирам с черен пипер и сол на вкус. След това около 40 минутки ми отне направата на картофките да станат готови и добавих и пресен магданоз. Вуаля! Заповядайте с моята рецепта и я опитайте. Благодаря ви!